17:45 мощна двойна експлозия разтърсила дома му. Той се самовзривил. В мазето му ФБР открили напълно оборудван храм за окултни ритуали и магии, а до леглото в спалнята му статуя на Пан, митологично божество, за което се вярва, че е било вдъхновение за образа на Сатаната. Това е скандалната истинска история на Джак Парсънс, мъжът, благодарение на който хората стъпили на Луната. За ФБР обаче той бил опасен окултист, който правил секс ритуали. В дневниците си Джак пише, че можел да отвори врата към друго измерение чрез магия и окултни ритуали. Призовавал божества чрез оргазми и класическа музика. Защо се е самовзривил обаче и какво е останало след него? Добре дошли в моя клуб за величествени истории. Аз съм Силвия Канен и много се вълнувам за всички от вас, които кроят тайни планове да бъдат най-вълнуващия човек в компанията. Тази история е величествена и след това ще я разказвате. Настанете се удобно, вземете си питие и да потегляме, защото с Джак Парсънс ще идем от космоса до подземното царство, където тъмните сили владеят всичко. Нека започнем от начало. Марвел Уайтсайд Парсънс бил роден през 1914 в Лос-Анджелис. Родителите му имали един от тези страстни романси, които приключили също толкова бързо, колкото и започнали. Баща му, Марвел старши, бил уж очарователен продавач на автомобилни аксесуари, но имал сериозен проблем. Не можел да се въздържа от страстта си към противоположния пол. Майката на Джак, Рут, открила, че съпругът ти е замесен с местната проститутка и тя се развела мигновенно с него. Прекъснала всякакъв контакт и решила никога повече да не чува името му. И с това е дошло и решението да промени името на своя син. Така Марвел станал Джон за една нощ, въпреки че всички цял живот го наричали Джак. След раздялата, майка му Рут се преместила обратно при богатите си родители на Оранж Гроув авеню в Пасадена. Това била улица, известна с състоятелните си обитатели. Джак, той определено бил някак различен от останалите. Имал затруднения в училище, вероятно поради недиагностицирана тогава дислексия. Той прекарвал часове заровен в научно-фантастични книги. Докато другите деца си играели с камиончета, Джак чел Жул Верн. Само на 6 години той вече мечтаял за космоса. Това звучи вдъхновяващо днес, но през 1920 подобна мечта била почти нелепа. Само 17 години по-рано, през 1903, братята Райт успели да излетят за първи път с моторен самолет във въздуха за цели 12 секунди. Представата, че някой ден хората ще напуснат атмосферата на Земята, звучала по-скоро като мит или научна фантастика. Повечето учени смятали, че пътуване в космоса, ако изобщо било възможно, щяло да се случи не по-рано от следващото десетилетие. Не и Джак. Когато бил на 13, той се запознал с едно момче на име Едуард Форман. И това приятелство щяло да промени живота и на двамата. В тези години Джак често бил тормозен в училище, а Форман го защитавал. Двамата ги свързвала преди всичко страстта да строят ракети, с които да преминат небесната граница. Направили си импровизирана лаборатория в задния двор на Джак. Когато задния двор им отеснял, а те вече не били деца, всеки уикенд карали до пустинята, където изстрелвали своите творения, нарушавайки всякакви правила за безопасност. Те научили всичко чрез проба и грешка. Мечтаяли да идат по-далече от бутафорната лаборатория в къщата на родителите обаче. За да преследват мечтата си, те направили нещо, което изисквало истинска смелост. Обърнали се с идеи към Франк Молина, докторант в Калифорнийския институт Калтек. Това е един от най-престижните научно-изследователски университети в света, особено силен в инженерството, физиката и космическите науки. Молина изучавал ракетното задвижване в академична среда, каквото и да значи това. Той бил впечатлен от техният ентусиазъм и практически знания. Когато Молина се е съгласил да работи с тях, тримата станали известни като Suicide Squad, отрядът на самоубийците. Техните експерименти били толкова опасни, че другите учени от Калтек се оплаквали от шума, дима и щетите по университетските сгради.
Животът на Джак обаче бил много повече от химични съединения. Той е бил мистичен, драматичен, магичен. Колегите му в работата го наблюдавали, правил всичко сякаш бил обсебен от магия. Те често не можели да проумеят как знаел кои комбинации ще сработят. Професионалният пробив на Джак идва през 1939 година. Тогава Националната академия на науките отпуснала средства на техният Suicide Squad за работа по така наречената система Jet Assisted Takeoff. Идеята била да се прикрепят ракети към тежки военни самолети, за да се вдигат по-бързо във въздуха. Тези технологии се оказват ключови за развитието на авиацията, а по-късно и на космическите полети. Ключът се криел в създаването на ракетно гориво, което да осигурява огромна тяга. Горивната формула на Джак, наречена Галцит 27, не съм сигурна дали така се произнася, била точно това, от което се нуждаели военните. До 1942 ракетният клуб от задния двор на Джак вече се бил превърнал в истинска корпорация – Aerojet, изграждаща двигатели за американската армия. Само година по-късно Джак и колегите му създали лабораторията за реактивно задвижване, позната като Jet Propulsion Laboratory или JPL. Те съществуват и до днес като част от НАСА, продължавайки да изстрелват космически кораби, благодарение на основите, положени от Джак Парсънс и неговият екип. Но докато Джак се утвърждавал като един от най-важните ракетни учени на Америка, колегите му започнали да забелязват някои негови странни навици. Преди всеки ракетен тест, Джак рецитирал стихотворение, наречено Химн на Пан, от британски окултист на име Алистър Кроули. Колегите му приемали това като обичайното му екстравагантно поведение. Всички знали, че Джак чете странни книги и има необичайни интереси. Те обаче не осъзнавали, че той не просто рецитира поезия, а изпълнявал това, което вярвал, че са истински магически ритуали, призовавайки древни богове, за да благословят техните експерименти. За него нямало противоречие между научните методи и мистичните практики. И двете били просто различни пътища към разбирането на скритите сили на Вселената. Някои дори твърдят, че местоположението, избрано за лабораторията на Jet Propulsion Laboratory, не е било случайно. Джак специално избрал така наречения язовир Devil's Gate, дяволската порта, защото вярвал, че това място е портал към свръхестествено царство. Колкото и безумно да звучи, в личните му записки е документирано, че Джак е избрал локацията заради нейното окултно значение. Колегите му все още не знаели, но Джак, той живеел два свята. През деня бил пионер на технологията, която в крайна сметка щяла да отведе хората в космоса, а през нощта изучавал древни текстове за призоваване на божества и извършвал ритуали, които вярвал, че ще го свържат с свръхестественото. Тези две страни от живота на Джак били на път да се сблъскат по начин, който щял да промени всичко. Интересът му към окултното започнал с една книга. Тя се наричала Книгата на закона, написана от Алистър Кроули, човек, когото английските вестници заклеймявали като най-злият човек на света. Кроули основал учение, наречено телема. Нито точно религия, нито съвсем философия, а по-скоро нещо по средата. Цялата система на телема се базирала на един централен принцип – прави каквото поискаш. Според Кроули, всеки притежавал тъй наречената истинска воля. Неговата крайна цел в живота, свободна от всички социални порядки, наложени от обществото и от всички граници. Целта била да откриеш за какво си роден и да го преследваш на всяка цена. И така, Джак, който винаги се чувствал аутсайдер, погълнал писанията на Кроули. Пред него се разкрила система, която приемала магията също толкова сериозно, колкото и химията, с ясни инструкции, процедури и измерими резултати. Кроули е описвал като науката и изкуството да предизвикаш промяна в съответствие с волята, което на мен ми звучи объркано, но на Джак му звучало почти идентично с химията или инженерството. През януари 1939 г. Джак присъствал за първи път на събиране в църквата на Телема в Холивуд. Това, което видял там, никак не приличало на църковна служба. Имало хора облечени в роби, по стените имало
образи на сексуални ритуали, които били предназначени да постигнат така нареченото по-високо състояние на съзнанието. Имало олтар, покрит с иероглифи и египетски писания, свещи навсякъде и изправен ковчег. За Джак това преживяване било очарователно. Той и съпругата му Хелън официално се присъединили към ложа Агапе, калифорнийският клон на магическият орден на Кроули. Те не били просто любители окултисти за уикенда, а изучавали магически текстове и изпълнявали церемонии. Само за 3 години Джак впечатлил толкова ръководството на ложата, че самият Кроули го назначил за лидер. Той вече отговарял за управлението на калифорнийския клон и преместил операциите на ложата в своето имение на Ориндж Гроув, същата улица, на която бил израснал. Мястото нарекал Парсънидж. Това бил един от най-необичайните домове в цяла Пасадена. Парсънидж било отчасти научна лаборатория, отчасти окултен храм и отчасти нещо като пансион. Джак отдавал стаи под наем на артисти и бохеми. Мястото привличало холивудски актьори, писатели и различни колоритни личности, привлечени от магическите интереси на Джак. В спалнята си Джак и Хелън били поставили статуя на Пан, древногръцки бог, изобразяван с рога, кози копита, космато тяло и дива сексуална енергия. Той символизира природата, инстинкта, хаоса и плодовитостта. Мнозина вярват, че съвременните християнски изображения на сатаната всъщност са вдъхновени от визията на Пан. Гаражът на Джак пък бил химическа лаборатория. Мазето било храм, където ложата извършвала своите церемонии. Партията, които Джак организирал, се отличавали с силна джаз музика до ранните сутрешни часове, огнени танци в градината и дори имало съобщение за голи бременни жени, изпълняващи ритуали под лунна светлина. Полицията била там постоянно, но научната репутация на Джак някак винаги го спасявала. Когато полицаите се появяли да разследват поредното оплакване за силен шум или странни дейности, Джак ги посрещал почтително и небрежно споменавал работата си в Калтек и как строи ракети за военните. Обяснявал, че работи по жизнено важни проекти и че тези събирания били просто интелектуални дискусии между колеги. Полицията дори не предполагала, че в мазето на Джак Парсънс, мъжът, благодарение на който човечеството щяло да достигне космоса, имало напълно оборудван храм за ритуали за контакт с свръхестествени сили и същества. Телемските практики на Джак станали толкова важна част от дните му, колкото и научната му работа. Той извършвал ежедневни поклонения на Слънцето и изпълнявал магии. Джак започнал да си кореспондира с самия Кроули, който по това време живеел в Англия. В писмата си Джак се обръщал към него като най-обичан татко и се подписвал като твоя син Джон. Това, което Джак не осъзнавал обаче, било, че ФБР вече били последите му. Алармирани от съобщенията за сексуални извращения и черна магия, те насочили вниманието си към Джак, но още повече ги тревожил Алистър Кроули, за когото смятали, че може би е британски шпионин. И така, тук нещата стават наистина интересни. През август 1945 в Парсънидж се появил уволненият военноморски офицер на име Ел Рон Хърбърт. Той щял да струва на Джак голямо разочарование, много пари и загубена любов. Между другото, това е мъжът, който след години щял да създаде сциентологията. В писмо до Кроули Джак пише, че Хърбърт е, цитирам, изглежда, че е в контакт с някакъв вид интелигентност, вероятно неговият ангел-хранител. Хърбърт умеел да се представя като по-знаеш, отколкото всъщност бил. И дори учен като Джак Парсънс се заблудил по думите му. Истината била една. Хърбърт бил измамник. С него на борда на Парсънидж станало още по-странно. Бракът на Джак с Хелън се е разпадал заради суперфиксацията на Джак в телемските практики, а интимният интерес на Джак се насочил от съпругата му към Сара, малката полусестра на жена му. След развода на Джак и Хелън,
той започнал своята интимна връзка с Сара. Към края на 1945 Джак се усещал готов да направи голям магически ритуал, предназначен да въплати богинята на Телема, наречена Вавилон, в човешка форма. Според ученията на Кроули, Вавилон била божествената жена, свещената блудница, която представлявала освободената сексуалност и духовната свобода. Джак вярвал, че нейното физическо проявление ще доведе до нова духовна епоха за човечеството. И така, Джак и Хъбърт започнали това, което нарекли The Babylon Working. Ритуалите били базирани на енохианска магия, мистична система от символи и ритуали, за която се твърди, че била предадена на Джон Ди, астрологът на кралица Елизабет I от ангели през 16 век. The Babylon Working включвала Джак, който изпълнявал това, което можело да бъде описано само като секс магия, докато на заден план свирала класическа музика. По-точно, вторият концерт за цигулка на Прокофиев. Хъбърт действал като писар, водел си бележки и уж комуникирал с същностите в астралният план. Идеята била, че сексуалната енергия на Джак, правилно насочена чрез магически техники, можела да създаде един вид духовно отваряне, което би позволило на Вавилон да влезе в физическият свят. Това продължило 11 нощи, през които Джак ставал все по-убеден, че постига истински резултати. Той описва в дневниците си за странни явления в къщата: полтергайст активност, светлинни кълба, безплътни гласове и дори промени във времето, които сякаш откликвали на ритуалите. След дни на интензивни церемонии, червенокоса художничка на име Мърджери Камерън почукала на вратата на Джак, търсейки подслон в Парсънич. Сякаш точно нея се опитвал да призове. Красива, креативна и супер мистична. Тя била идеята му за това каква трябвало да бъде Вавилон. За Джак това не било съвпадение, а доказателство, че магията му е проработила. Той започнал да нарича Марджери Алената жена и се обсебил напълно от нея. Докато Джак бил фокусиран върху духовното значение на тези ритуали, Хъбърт, неговия любим приятел, обръщал внимание на по-малко духовните въпроси. Той забелязал, че Джак има много пари, всъщност доста много, от работата си по ракети и от патентите си. През 1946 Хъбърт убедил Джак да инвестира в бизнес начинания, ще ли да купуват яхти и да ги препродават. Джак вложил $10 000 от спестяванията си. Тук дошло и голямото разочарование за нашия главен герой. Хъбърт и Сара, с която Джак имал романтична връзка, сестрата на бившата му жена, изчезнали. Заминали тайно за Флорида с парите на Джак, наели си яхта и нямали никакво намерение да се върнат. А какво мислите, че направил Джак? Той е бил съсипан, но не се обърнал към властите, че са го измамили, а решил да използва магията, за да им отмъсти. Той извършил сложни ритуали, целящи да спрат Хъбърт. Само дни по-късно яхтата на Хъбърт наистина претърпяла сериозни повреди по време на буря. Може би магиите на Джак наистина работели. Ентусиазмът на Джак към окултизма започнал обаче да пречи на професионалния му живот. Военните виждали сериозен риск в това човекът, който работи за правителството, да ръководи секс култ. И така заради магичните му страсти Джак бил изтласкан от организациите, които бил създал. Както вече споменах, ФБР следили внимателно действията на Джак. Те описвали ложата му като пропагандираща сексуална перверзия. Докладите им давали детайли за голи танци и странни церемонии, както и притеснителната му кореспонденция с Кроули, когото подозирали за шпионин. Заради всичко това, Джак губи напълно достъпа си до класифицирана информация, а без него кариерата на Джак в ракетната индустрия била съсипана. Не можел да продължи да работи по ракетите, които искал да създаде, нито да достъпва собствените си изследвания. Дори не можел да посещава съоръженията, които е помогнал да създаде. И така, човекът изобретил технологията за ракетното гориво, благодарение на която космическите полети до ден днешен са възможни, станал безработен в собствената си област. Джак се борил за правата си
Този път чрез правни обжалвания и разбира се чрез ритуали. Намерил си работа в Hughes Aircraft Company на екстравагантният милиардер Хауърд Хюс. Но проблемите продължили. През 1950 Джак се готвил да емигрира в Израел за работа в израелската ракетна програма. За да се подготви за пътуването си, той помолил секретарката му да напечата технически документи, свързани с неговата работа в Hughes Aircraft. Тя обаче го докладвала на ФБР, обвинявайки го в шпионаж и опити за кражба на класифицирани документи. Въпреки, че Джак не бил признат за виновен, достъпът му бил окончателно отнет през 1952, забранявайки му да работи в ракетната индустрия до края на живота му. Човекът, помогнал за стартирането на американската космическа програма, бил в безпътица. За да се издържа, започнал да работи на бензиностанции и да поправя коли. Впоследствие Джак успял да си намери една идея, по-сериозна работа, създавайки пиротехника за някои холивудски филми. ФБР продължили да следят Джак дори след като кариерата му била съсипана. Падението на Джак било пълно, но историята не приключва до тук. Скоро идва краят на Джак Парсънс, който е също толкова необичаен, колкото и целият му живот. През юни 1952 той приел предложение за работа в Мексико, където да създаде фабрика за експлозиви. Вечерта, преди да замине с Марджери Камерън, Джак работил в домашната си лаборатория в Парсънич, подготвяйки спешна поръчка пиротехника. Точно в 17:45 мощна двойна експлозия разтърсила приземния етаж на къщата. Взривът бил толкова силен, че е счупил прозорци в съседните имения. По чудо, никой от жителите на горния етаж не бил сериозно ранен. Джак обаче не бил късметлия. Когато първите спасители пристигнали на мястото, те го намерили в съзнание, но в ужасно тежко състояние. Дясната му предмишница била напълно откъсната, двата му крака били счупени, лявата му ръка била силно наранена, а в дясната страна на лицето му се разкривала такава рана, която стигала чак до черепа му. Въпреки ужасните наранявания, Джак ръководил своето спасяване. Обяснявал на екипа как да го преместят безопасно и останал в съзнание, докато го вкарали в линейката. Последните му думи, според разказите, били: "Но още не съм приключил." Джак Парсънс починал в болницата, не се събудил след спешната операция. Полицейското разследване заключило, че Джак случайно изпуснал живачен фулминат, изключително нестабилен експлозив. Официалното заключение било случайна смърт. Въпреки това, няколко от колегите му смятали, че нещо тук не се връзва, защото Джак бил истински майстор в лабораторията и такава немърливост не звучала като него. Алтернативните теории включват самоубийство поради финансови и емоционални проблеми или дори убийство. Трагедията се задълбочила, когато майката на Джак се самоубила само часове след като научила за смъртта на сина си. Медиите отразили сензационно смъртта на Джак Парсънс, фокусирайки се не върху научните му постижения, а върху окултните аспекти на живота му. Наричали го учен магьосник, свещеник в култ на черната магия. Научната общност не защитавала своя пионер, а по-скоро го отричала от официалната история. И до днес не е ясно какво точно се е случило с лабораторията на Джак Парсънс в неговия дом. Той умрял по същия начин, по който живял, обграден от мистерия, противоречия и опасни експерименти. Човекът, който помогнал за извеждането на човечеството в космоса, е провел последният си експеримент, чиято експлозия не могла да бъде овладяна. Ако разказът за живота на Джак Парсънс ви е развълнувал, то бих ви поканила да се абонирате за моя канал, където всеки месец споделям по една история по-вълнуваща от всеки сериал и всеки роман. Какво бих ви препоръчала? Да си пуснете бляскавата история на Жа Габор, първата инфлуенсърка в света, която имала 9 брака, била разследвана от ФБР и може би била любовница на Ататюрк. А защо не да гледате и историята за живота на Мери Шели, авторката на Франкенщайн, която е толкова готическа и толкова драматична, че
ще ви побият тръпки. Хайде до следващия път!